Ето сега ще мятаме ето тази дъска. Пак от този голям мост, от който мятахме и гума. Така че айде, нека да започнем. И само да ви кажа нещо. Ние сме най-големите идиоти на този свят. Така. Айде, моля, покажи ни. Дани. Любака, Маркус и Искан. Аз с Моби. С Моби. Томбо. И Томбо. Завърти го. Човек. Ами ти го завърти. Аре! Нещо прави. Въртете го. Но защо на тази страна? Не, там. Е, така няма стане, иначе добра идея. Абе, карале! Аре. Аз имам идея, може и само... Имам идея как да го снимам. Снимате ли? Да, Да ето. си направим люка, нека да се направим. Да. Любене, пусни. Не, Любен. Олег, си имам идея. На веднъж пусни, аз ще спя. Айде, снимай как пада. Айде, сега стъпим като лодка. Не, айде тук съм. Аре! Къде? Не се вижда. Пак да го хванем. Още. Може да заседнал? Има такъв. Еми, ще пусна камерата като го видим. И сега няма нищо. Чао.